te kačičky. Natopený alkohol. Ja sme pijan, da. No nie odmierí som alkohol, što isparovaš. Ja sme pijan od moja mal fetiš. Od tie mali gačičky. Две недели по-късно започна войната. Първа лажната война. Двата война точно не беше толкова лажна и много по-малко смешна. Особено за коняницата. Нашата коняница беше како анахронизъм наспред германската околна дивизия. Само доверба и стил, да. Храброст. Имахме, дори и премного. Един ден бехме на връв от Медени. А во долината можехме да видиме колона от неприятелски тенкови. Капитанът без колебање нареди, извлечи саби, учества на нашиот полк, напад! И ние нападнахме! Швалите не се кува, соривите ми телези! А я се напомня куршум во градите. Јас паднав и се испрепелкав на земја, но не бев повреден. Сите мои пријатели беа се кригали. Само јас останав жив. Зошто? Зошто?